гърди, рамо, трицепс. Да го пробваме как е в ден, в който не правя това. Ще е тежко, ще страдаме, ама... Но в края си заслужава винаги, тъй че... Ай, почва! Ще направим флайс малко, отгоре надолу. Хубаво да раздвижим рамената и лактите. Че вече тия пенсионерски стави. Още малко. И направо ти казвам, пълнат си на повдигната лежанка. По принцип трябва да правим дъмбели, ама много обичам лежанка, особено повдигнатата. С това ще направим само две бързи серии, обещавам. Само две и тяме на повдигната с дъмбели. Опа! Алфи отново. Това колко съм нисък. Сега за думата. А, друго си. Ето, аз ли съм нисък или това е високо? Няма високо за мене. Този път обаче си улесна живота. Сега ще видите. Мога съм нисък, ама съм умен от време на време. Но друго нещо е това вече. Ауто! Ще да сляза долу. Нищо, да се чува, че тренирам. Стигнахме до повдигнатата лежанка. До главната част. 30 градуса. Дигаме тук, защото голям. Взимаме си тежести мъжки. Какво разбираме под мъжки тежести? Ето ги! Ето ги! Ап! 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 И няма да фърлям. Най-трудното решение в живота ми, екзистенциалната криза, по кое време на тренировка трябва да си съблека дебелото горнище. Мисля сега момента, защото навънка е топличко, вътре също е топличко. Ако не щупа микрофона, ще съм друг си. Цак. И понеже взехме и вече и намахаме дрехи, ще е време да вземем и по-тежки тежести. Ooh.
друго си. Саляме печицата. Пращаме дъмбелите близо. И най-ново да ми гръмне трицепса в дена, в който ще правя бицепс. Почваме най-мъжката мускулна група, именно бицарите. Най-ново да се скъса нещо, но ако не се пък, ще са много здрави. И понеже обичаме да се мъчим, ще правим рамото след бицепса, като нали супер сетваме с чукове. Правим странично рамо, супер сетнато с бицепс. Десет. Ти правиш 15, защото толкова можеш. Аз правя 15, защото не мога да броя. We are not the same! И сега, последното, което искам да ви кажа, две неща са. Едно, не си изпускайте кардиото. Много голям мит. Кардиото убива това, което се направи в фитнеса. Убива мускулатурата. Не. Кардиото ти помага за много голяма част от твоето съществуване. Но това ще го коментираме в друг влог. Не спирайте да работите. Не спирайте да се трудите. Защото ви го казах един път, но ще го повторя пак. Работа. Няма резултат, но съм по-добър от вчера. Работа, няма резултат, но съм по-добър от вчера. Работа, бум. И всичко се получава, казах ви го, няма невъзнаграден труд. Всичко почва да прилича на един огромен overnight success, но нищо не е overnight success. За всичко трябва здрав труд, нова мотивация, нова борба. Оставам ви до другия път.